Джапчийките на Варна. Вижте ги добре. Няма ли да се представиш? Джапчийка 1, джапчийка 2. Свали очилата да я снимаш. Абе, остави ме, бе! Аре бе, джапчийките. Джапчийките на Варна. Всичките трябва да научат. Цяла Варна. Аз се разкаря тук. Кажи си лицето. Махай се от тук, бе! Аре бе, джапчийките. Каква е джипчика? Ще обират си цяла Варна тук в автобусите. Да си ме виждам да работиш. Дръпни го този телефон, бе! Ами аз се разкаря от тук, бе! Добре.